А дали е жив? А дали е от Берковица? А така ли се трупуват от Берковица? Това снимки ли ги? Клип се предава, ти гледай ми карай тук вече. Това е филм по Агата Кристи ли беше? Да. Това е вид родилка от мъжки пол. Тя дигни краката, Абе, май, тук се предачерлига се. Леко, ако роб има, Ивайло демонстрира непокизъм. Да. Искаш ти покани на изложението за лов и риболов и ястреби имаш.